замърсяването. Нашата цивилизация, която не можем да контролираме повече. И ние сме жертвите. Можем ли да променим това? Да, можем. Здравейте! Казвам се Николас Мор и искам да ви покажа, че не трябва повече да се страхувате от тези визии. Или поне във вашия дом. Защото Цептер е открил решението. Днес, от името на Цептер International и нейните 130 000 експерти в тази област, ще ви помогна да откриете как можем да предпазим себе си и любимите ни хора от всички форми на замърсяване на въздуха, които Организацията за защита на околната среда класифицира като една от 5 най-опасни причинители на заболявания. Но преди това, моля, позволете ми да ви представя кои сме ние. Покритие на 5 континента. В повече от 40 страни. 320 000 квадратни метра бизнес площ. 760 милиона продадени продукта. 80 милиона удовлетворени потребители. Цептер International е една от първите компании в света, която обърна внимание на опасностите, застрашаващи здравето на човека в съвременното общество. Вдъхновена от природата, компанията реализира производството на широк обхват от продукти, известни с високото си качество, съвременни технологии и невероятен дизайн, целящи да подобрят здравето на човека. Нашите продукти са носители на престижни награди и се произвеждат в 7 завода, разположени в Германия, Италия и Швейцария, под контрола и ръководството на най-добрите експерти в света. На всеки 10 секунди започва нова презентация на Цептер. И така, как природата се е справяла с замърсяванията на въздуха до сега? Най-мощните естествени оръжия в природата срещу замърсителите на въздуха са озон, хидроксилни радикали и отрицателни иони. Озонът и хидроксилните радикали са най-ефективните естествени средства срещу мухъл, бактерии, вируси и други замърсители на въздуха. Хидроксилните радикали често са наричани детергенти на въздуха, тъй като те реагират при контакт с много видове замърсители, допринасяйки за отстраняването им. Животът на Земята на практика е невъзможен без хидроксилните радикали. Те играят решаваща роля за възможностите на атмосферата при самостоятелното и пречистване от много замърсители. Науката е доказала, че здравословното ни състояние се влошава, когато сме подложени под въздействието на положителни иони и се подобрява при наличието на отрицателни иони. Положителните иони могат да причинят умора, а в дългосрочен план развитието на различни заболявания. От друга страна, отрицателно заредените иони повишават нивото на физическата ни енергия, подпомагат кръвната микроциркулация и метаболизма, активират защитната система на организма, предотвратяват развитието на много заболявания, успокояват алергични състояния, астма, респираторни проблеми и много други състояния. Но къде са те? Къде можем да ги открием? Най-висок процент на отрицателни иони се съдържа във въздуха сред природата, в планините, за предпочитане в близост до водопади или по крайбрежието. Но предвид нашия забързан начин на живот, колко пъти в годината можем да посетим такива места? Веднъж, може би 2 пъти, общо 20 дни в годината най-много. За съжаление, животът в съвременното общество ни лишава от свободно време и все повече и повече ни ограничава и изолира в нездравословните условия на градската среда. Ние сме наясно с това и все по-често си пожелаваме да можем да се заключим и никога да не излизаме навън. Но безопасни ли са нашите домове? Вредните вещества в нашите домове, като прах, акари, мухъл, полени, насекоми и химикали, в затворени помещения са от 4 до 10 пъти, а понякога дори и до 100 пъти повече от вредните вещества, които могат да се открият на открито. Те проникват в алвеолите, миниатюрни окончания в белия дроб, и сформират натрупвания, които с течение на времето причиняват сериозни здравословни проблеми. Частици с такъв размер са най-големия враг на хората, страдащи от астма. Размерът на частиците от цигарен дим е всъщност от 0,1 до 2 микрона. Ако един непушач прекара 1 час в стая задимена от цигарен дим, вдишва еднакво количество дим, както ако изпуши една цигара. Пасивното пушене, особено при децата, може да причини раздразнения по кожата, респираторни и коронарни заболявания, а в някои случаи и рак.
С усъвършенстването на технологиите при строителството на новите модерни сгради се използват по-евтини материали, които отделят токсични вещества. Строителните и изолационни материали, климатиците, подовите, ПВЦ настилки, мебелите от пластмаса и фибростъкло, модерното офис оборудване, факс и копирни машини, монитори, принтери – всички те са източници на токсични вещества в нашите апартаменти и офиси. Искате ли да научите повече? Астма. Последните проучвания показват, че повече от 100 милиона души по целия свят страдат от астма. На всеки 10 години бройката се увеличава с 50%. През 2010 година 1 на всеки 10 души страда от астма. Всяка година повече от 180 хиляди души умират от астма. През последните 10 години броят на смъртните случаи от астма при деца от 5 до 9 годишна възраст се е увеличил 5 пъти. Искате ли да бъдете част от тази статистика? Или предпочитате да предприемете някакви действия? Ние взехме при сърце този проблем и търсихме решението му, защото вярваме в нашата мисия за здраве. В стремежа си да защитят здравето ни от увеличаващите се агресивни заплахи, експертните екипи на Scepter International разработиха Therapy Air Ion. Точно като другите продукти на Scepter, този уред е произведен в партньорство с природата, която притежава ключа към доброто здраве и дълголетния висококачествен начин на живот. Експертите на Scepter се възползваха от създадената от природата естествена формула за добро здраве и я използваха за създаването на този уникален продукт. Този мощен уред се състои от 5-степенна система за филтриране. Мощният вентилатор засмуква въздуха от помещението и го насочва към филтъра. Системата за пречистване на въздуха има 5 различни филтъра. Всеки филтър е предназначен да премахва различни замърсители на въздуха. Антистатичният филтър е предварителен електростатичен филтър. Той премахва големи частици от прах, мухъл, косми, пърхот и косми от домашни любимци. След него е антибактериалният филтър, който премахва окончателно остатъчните малки частици прах и бактерии с размер по-големи от 1 микрон, като полени. HEPA филтърът ефективно елиминира най-фините частици от прах и цигарен дим. Антиалергичният филтър, който съдържа смес от сребро и апатит и вещество с антибактериално действие, е изключително ефективен при борбата с бактерията Legionella, особено опасна за бебетата. И накрая е филтърът с активен въглерод. Ефективно елиминира неприятните миризми от храна, токсични газове и всички други миризми, благодарение на огромния си абсорбиращ капацитет. Само напълно чист въздух, без никакви замърсители, може да премине през тази бариера. Точно в този момент, пречистеният въздух навлиза в следващата и най-важна част, която дава наименованието на нашия уред – генератора на отрицателни иони. Тук въздухът допълнително се обогатява с отрицателни иони, които се противопоставят на замърсителите на въздуха и положителните иони, излъчвани от домакинските уреди и други източници. Добре. Може да кажете, това е удивително, но какво всъщност означава? Дайте ми 1 минута и аз бързо ще ви покажа как ще промените качеството на въздуха в помещенията, които обитавате чрез този луксозен уред. Предоставям на вашето внимание малко статистика за концентрацията на отрицателни иони на различните места. Концентрацията на отрицателни иони в затворени помещения е от 50 до 100 на кубичен сантиметър. В градски условия концентрацията на отрицателни иони е от 100 до 500 на кубичен сантиметър. В уличния трафик въздухът съдържа по-малко от 100 отрицателни иони на кубичен сантиметър. Сред природата въздухът съдържа между 2000 и 4000 отрицателни иони на кубичен сантиметър. В планините съдържанието на отрицателни иони във въздуха е между 5000 и 10 000 на кубичен сантиметър. След проливен дъжд с гръмотевици и лоши атмосферни условия, концентрацията на отрицателни иони във въздуха достига от 50 000 до 100 000 на кубичен сантиметър. В близост до малки водопади концентрацията на отрицателни иони е от 10 000 до 50 000 на кубичен сантиметър. В близост до големи водопади концентрацията на отрицателни иони във въздуха е по-висока – над 100 000 на кубичен сантиметър. Ниагарският водопад, например, се счита за едно от най-здравословните места на Земята, именно поради тази причина. И така, готови ли сте? При влажност на въздуха от 55% и при температура до 24 градуса по Целзий, в турборежим Therapy Air Ion генерира 220 000 отрицателни иони на кубичен сантиметър.
не само пречиства въздуха от алергени и други замърсители, които ни заобикалят, и предпазва вас и вашето семейство, но ви дава и възможността да дишате по-чист и здравословен въздух и от този, който се намира на Ниагарския водопад, не само за няколко дни, а за 24 часа, за 7 дни в седмицата през цялата година. Отрицателните иони оказват благоприятен ефект върху развитието на мозъка при децата. От изключително значение е да се осигури възможно най-здравословната среда за нашите деца. Отрицателните иони стимулират циркулацията на кръвта. Големи количества въздух проникват в кръвта и бързо достигат до мозъка. Генераторът на иони повишава ефективността на тялото с 30%. Това се отнася както за професионални атлети, така и за любители на спорта, практикуващи за удоволствие. На тази реална демонстрация можете да прецените колко ефективен е Therapy Air при елиминирането на дим. За съжаление, времето, което прекарваме на открито, е най-малко, особено на отдалечени места, като в планината или до водопади. Ние прекарваме най-много време в градска среда и там се сблъскваме с същия проблем, независимо дали сме по работа или за удоволствие. Обяснихме заплахите, с които се сблъскваме във връзка с нарастващото замърсяване на околната среда и болестите, които то причинява. Можем да изберем да игнорираме всичко това или да предприемем необходимите действия. Благодарение на дълги години научни изследвания, креативни специалисти и развитието на високите технологии, Therapy Air Ion е един продукт на Септер с усъвършенствана пречистваща и ионизираща система. Той е един от най-ефективните икономични и безопасни уреди на пазара, който може да елиминира всички заплахи за нашето здраве, на които сме изложени вследствие на замърсителите във въздуха. С Therapy Air Ion можете да намалите необходимостта от намеса на личния лекар, приема на лекарства и можете да предпазвате вашето здраве и здравето на близките ви. Ние от Септер направихме своя ход. Сега е време и вие да направите своя. Ще се видим скоро!